Уважаеми пътници, добре дошли на круизен кораб Короната на краля. Надяваме се да преживеем незабравими мигове. Капитанът кани всички на тържествен обяд с welcome drink в 12 часа в ресторанта на кораба. Това са стриди. Вие сте българка? Моля. Той аз съм българ и какво? Но приятно ми е, Анастас. Много ми е приятно. Казвам се Анастас, студент по медицина, втори курс в Софийския. Да, майка ми и баща ми иска да уча в Софийския. Аз искам да си остана в Пловдив, защото там са ми всичките приятели. Но пък... Баба ми оттам. Извинявайте, обаче в момента вашия живот изобщо не ни вълнува. Да си взема ясен начин и освен. Здравейте, здравейте, it's me Персефона. Познайте къде се намирам, на круизен кораб Короната на краля, където съм от вчера и специално за вас правя лайв. Вече са се събрали тук хора. Между другото, ако се чудите къде е шицото ми, в този ресторант не се допускат животни, както и да е. Този мъж не го познавам. О, не. Това там е Рори. Аз с нея не си говоря доста време, обаче ще направя друг лайв за това и ще ви държа в течение. Както и не. Елате сега с мен, отиваме на масата, където има конфитюрче в италианска купичка. Невероятно, има и гелато. Гелато. Гелато имам предвид. Така, слушайте, поканени сме тук на тържествен обяд от... Не от... От кого да е, а от капитана. Всъщност, ние сме вчера... Т.е. от вчера сме тук, пътуваме към връхчето на Бутуша или към топчето, не съм сигурна. Все тая. Май сме единствените българи, обаче разбрах, че имало някакви чужденци. Италианците се прибирали, имаме араби, китайци и разни там други, които още не съм ги срещнала, разбира се. Но както и да е, сега. За обяда. Както знаете от моите постове, аз не закусвам, само обядвам. Затова сега ще си хапна. И след това съм решила да се кача на мачтата, за да ви покажа най-новия ми бански. На палубата имате предвид? Не, на мачтата имам предвид. Също така, мили фенове, съм решила да ви дам от моите скъпоценни съвети. Цели 10 при това. За това как... Да се мажете с екстракт от кисело мляко и краставички, без да изгорите. Аз съм вашата Персефона. До скоро! До скоро! Кисело мляко и краставички, то това си салата Снежанка, предполагам. Много смешно. Кога беше Ралица Ставрева, кога стана Персефона? Да, това е бъдещето на журналистиката. О, опазил ме Бог! Ако питате мен... Не! Не ви питаме. Персефона, от Инстаграм. Аз съм ваш много голям фен. Много ми е приятно, Анастас се казвам. Не спирам да гледам вашите репортажи, когато ми е скучно на лекции, да. Много ми хареса особено онзи, който беше за паркираните коли в София. И когато ви бяха ударили колата. Репортаж? Репортаж ли чух? Да, но аз говоря в момента с Атанас. Да? Анастас. Не, вижте, аз... Защото съм режисьор и това ме много ме така вълнува. Режисьор? Филмов или театрален? Вижте, аз по принцип режисирам документални филми. Да, не, вижте, аз имам първа награда от фестивала Златната камера. Извинявайте, това не е любителски конкурс. Поканиха ме за жури там, но отказах поради посредствеността. На конкурса. Вие сте? Аз съм
Росто. Докторант, доцент и бъдещ професор. По случайност съм и главен кинокритик в България. Освен това съм и репортер в телевизията. Освен това съм и журналист. Да продължавам ли? Вижте, простете, аз нямаш откъде да знам. Аз съм Данчо. Просто режисьор. Какво работите всъщност? Моля? Гледам, риската ви е добре изгладена, изпрана. Имате май и маркови обувки, забелязах. Режисьорите, които работят на терен, не изглеждат така. Нямате нужното излъчване, разбирате ли? Аз излъчвам ли ви, че съм студент по медицина? О, сударче. Така, аз наистина много се извинявам, но и на вас също не ви личи всички тези титли, които изброихте така. Но не е ли това есенцията на живот? Не е ли това драматургията, която не може да разгадае? Аз не знам обаче, като се съберат българи на едно място, винаги се карат. Ето вижте ги американците, вижте китайците, руснаците. Те винаги са заедно и си помагат. А ние все се караме. Защо и ние не можем да сме като тях? Защото през нас са преминали всякакви националности. Ние българите сме задружни само когато сме на маса. Сеньоре и сеньори, атанционе, атанционе, месадже импортан. Важно съобщение. Дами и господа, току-що Световната здравна организация обяви пандемия. Неизвестен вирус е плъзнал по целия свят. Възможно е да има болни и на нашия кораб. Капитанът моли всички да запазят спокойствие и да не напускат местата си до второ нареждан. Очаквайте подробности. Медицински персонал заедно с екипажа ще проверят всички каюти. Сигурно пак някакъв китаец е изял нещо. Каква новина? Я съм в епицентъра на събитията. Това е моята професора. Това е моето бъдеще. Отново ще бъда журналист на годината. Здравейте, it's me Персефона. Само искам да ви кажа, че съм доста спокойна, защото в крайна сметка сме българи, сънародници, здрави сме, имаме си храна. Така че, просто аз може би трябва да си пестя батерията, защото зарядното ми стана горе в каютата. Нали знаете, заключени сме и сега не мога да отида и да си го взема. Така че, до скоро! Не, аз не разбирам тук как ще ни оставят заключени да стоим. Да, аз не разбирам. Ако имам да се взимам нещо от каютата, багажът ми е там. Може да имам някакво хапче, което трябва да изпия. Не, това не го разбирам, наистина хора. Това не е хуманно. Тарасе! Спокой! Вижте сега, спокойно, ние сме добре. Имаме си всичко, имаме си храна, имаме си вода, другите нямат. Ако другите искат, те трябва да дойдат при нас и да си ги вземат. Точно така, ние няма да ги пускаме обаче, защото те може да са контактни. И тогава и ние ще се заразим. Предлагам да барикадираме вратите. Но как ще барикадираме вратите? Нали като освирепеят, ще дойдат и ще изядат нас и край с репортажа ми. Ами ако изядат шицето ми? Уважаеми пътници, във връзка с възникналата ситуация не можем да влезем в териториални води до второ нареждане. Жифе. Студенчето, айди, иди да го прегледаш това. Не мога. То да не се изтъркули изпод масата сега. Край. Заразени сме вече. Ние сме контактни. Може да не е болен, може да е препил, може хиляди други неща. Айде, нали си хуманист? Аз не мърдам от тук. Ти знаеш ли каква е разликата между човека и животното? Че хората си помагат. Животни ли? Чакайте, айде да престанете да се карате, аз ще направя това, което е нужно. Не, Данчо не. Данчо не, дигни. Ела. Вземи си нещо. Някаква салфетка. Провери му пулса, виж му очите, обърни го на една страна. Провери дали диша. След това можеш да го обърнеш.
А да го питам ли, господине, вие добре ли? Не. Може да имах и повременен шок. Да, удари му един шамар. Чакай! Така може да ми съди след като се събуди. По-добре направо го питай как е. Добре, добре, аз ще го питам, ама на какъв език? Е, ти нали много език знаеш? How do you do? Нещо си измисли. Чакай, я не снимам. Чакай. Аз това го познавам от някъде. Е, аз откъде го познавам обаче? Ти знаеш ли откъде го познаваш? Абе, това е фризьор на кораба. Той постига шицото ми вчера. Кое? Шицото ми, Луи 14. Абе, Руслане! Това е Руслан. Не, не, аз от друго място го познавам. Не, не. Слушайте сега. Първо, не се знае кога всичко това ще приключи. Второ. Трябва да изчакаме разпореждания. И трето, Ралица. Спри, пести батерия, записвай важните неща. Кои по-точно са тия важни моменти, ме госпожа? Ето как разбрах, че не сте никакъв режисьор. Режисьора винаги вижда къде е кулминацията в ситуацията. Какво работите вие всъщност? Ами аз съм програмист. Режисьор и програмист. Ма то, като ви гледам, вие всички станахте режисьори. Взимат си телефона, снимат и си мислят, че правят изкуство. Ма чакайте малко, на мен режисурата ми е хобби. Да, и си личи, че ви е хобби. Всички станахте режисьори. Взели по един телефон и си мислят, че правят изкуство. А всъщност, куци, кьорова и сакати. А ти, куца, кьорова и саката ли ме наличиш? Това е бъдещето на журналистиката. Да, разбрахме, Ралица. Но журналистиката не е да се снимаш по-бански. Журналистиката не е да правиш благотворителност и да се показваш пред всички. Да, ама аз се чекна, за да изкарам пари. Изкарам много повече, отколкото ти в телевизията. Журналистиката е много повече, Ралица. Журналистиката е четвъртата власт. Журналистиката е... Какво ти обяснявам? Имаш някакви заложби, обаче не ги насочваш в правилната посока. Ето, сега си ровиш в телефона, вместо да отразяваш тази необичайна ситуация. Намалете радиото, госпожа. Аз не мога да разбера защо такова красиво и привлекателно момиче не бива да се показва. Напротив, показвай. Избивам политика, така. Не мога да диша. Не мога да диша. Знаеш какво, сега ще намеря нещо да пинеш, ще се оправиш. Стените ме притискат. Стените ме притискат. Стой далеч от стените. Стой далеч от стените. Не мог да диша, не искам въздух. Помощ. Аз за това не трябваше да уча медицина. Ти видях ли му иглата? О, не. В тази държава никой не прави това, което трябва. Лекар му става лошо от игли. Програмист работи като режисьор. Журналистка става инфлуенсърка. Отворете вратата! Къде е вратата? Ще поля с това! Не дей, спирам! Така ще разборя брод пневмония, не искам. А, така, спокойно, всичко наред. Така. Ще ви помоля вас лично, госпожо, да престанете да ни давате насоки. За каква се взехте, че ни давате наклон? Какво да правиме, как да правиме, кой какъв бил? Достатъчно големи, зрели хора сме, че сами да си преценяваме всички неща. А вие да сте чули някой друг тук така да крещи, така да се паникьосва? Не, само ние българите. Сядай тук долу. Сядай и се успокой. Не! Дишай. Спри! Атанасе, ако ти се вика, викай колко! Анастас! Добре, де, ето, виждате. Ето, Байганев сината е жива. Ама вие да сте чули някой друг да крещи тука. Чужденците кротко и спокойно чакат разпореждания, а тия тука само се разправят. Ралица, спри да правиш глупости, ходи го снимай тоя. Добре. Скъпи приятели, Персефонески! Вече почти час сме затворени в каютата, без да знаем какво става. Интересното е, че изпод шведската маса се изтъркули наркоман Руслан. Ето го. Все още не може да говори, и тъй като знам, че може би някой от вас имат идея какво се прави в такива ситуации, моля, коментирайте. Кажете как да го свестим. Така. А, ето, пишат ми. Какво си е бил? Еми, нямам никаква идея какво си е бил. Как да ви кажа, имаше някаква спринцовка и там остърчеше от джоба. Ето я.
Да, сега ще ви я покажа. Ето. Не, нямам идея. Някакъв човек продължава да коментира. Аз също съм изпарала в подобно състояние. Аха, казаха да му изкараме главата, за да изветрее някъде навън от прозорец. Ей, копеле мръсно. Абе, не! Така няма да говорите в моя профил, защото наистина ще ви блокирам най-накрая. Всичките ще ви изтрия! Добре, ако майка му на Руслан е тук в моя профил и вижда какво се случва, да знае, че всичко е наред, ще го свестим по някакъв начин. Не знам точно какъв. Довиждане! Персифончик! Айде, отворете един прозорец и му проветрете на това главата. Няма прозорци, бе! Няма прозорци! Още... Извиня, няма. Съкровище няма прозорци. Добре. Няма. Няма. Анастасия, ела се има. Айде. Спри, тук седи. Айде. Хора, трябва да се успокои. Успокоихме ли се? Не! Ралица, айде сега ти се успокой. Отиди, снимай го тоя там, където и да лежи. Опиши ситуацията в 100 думи, защото това ще ми помогне при описа на репортажа. И действай. Уважаеми пътници, получихме официално съобщение от властите в Италия. Корабът е поставен под 14-дневна карантина. Не! И чак тогава ще може да стъпи на италианска земя. Апелираме за спокойствие. Руслане, помниш ли? Снимахте в Раднево под моста. Филма за зависимостите. Не знам за какво говориш, братле. Не си ли наркоман? Не. Значи си болен. Аз се ръкувах с теб. Как да не е наркоман, бе? Руслане, не помниш ли? Беше главен герой във филмови Пътят на амфетамина. Колко нелепо заглавие. Ето, че човекът е добре, просто е препил. Точно така, братле. Аз съм фризьор на кучета на този кораб. И още първата вечер прекалих с алкохола. Е, така от кеф, защото избягах от България. Е, лъжец. Кого ще правиш на глупак ти, бе? Ти не си алкохолик, ти си наркоман. И мога да го докажа. Защо тази спринцовка беше от теб? Ами, защото ми трябва, за да опоя някой агресивен клиент. Ти знаеш какви кучета има на тоя кораб? Ох, добре. Не е наркоман, алкохолик е. Наркомане. Баламосвани. Мога да ви покажа филма, като се прибереме. С удоволствие искам да се прибера. Но не знам кога ще е това. Направо съм възмутена. Държат ни тук, а отношението... Дори не дойдоха да ни прегледат. Те казаха, че ще обикалят само по каютите. Българите не сме хора за тях. Заключват ни и даже обяснения не ни дават. Руснаците и американците сигурно вече са ги изтеглили с хеликоптерите. Добре, нали хората от каютите трябва да се нахранят? Има склад на долното ниво, бе. Това тук е прост ресторант. А и никой няма дойде да ни провери, защото вратите се заключват автоматично при проблем. Не, аз не разбирам тук как ще изкараме 14 дни с едни и същи дрехи тие. Това не е хумадно, ме хора, поне да ни беха остали да си вземе багажа. Хора? А аз още? Не разбирам, какво случва тук? Каква е тази пандемия? Както не си разбрал, че си наркоман, така ли, Руслане? Спрете да обвинявате хората. И освен това, сега това изобщо не е важно. По-важното е как да се измъкнем от този кошмар. Посолството. Трябва да звъннем на посолството. Ралица, дай си телефона. Чакай, ма. Искате да ми кажете, че няма да излезем от този ресторант 2 седмици? Ужас, нали? Без меко легло, без душ. Аз просто... Новина от последните минути. Някакъв професор казва, че ако пием ракия, но над 40 градуса, вируса може изобщо да не влезе в организма ни.
Да, в това има логика, да. Аз това съм го учил в университета, да. Ако алкохола влезне в тялото, той убива всякакви вируси и бактерии. Да, точно така. И на този кораб надали ще има ракия. Спокойно. Аз винаги си нося. Както ти на времето, Руслане, си носеше някакви неща в джобчето. Има хора, има, намерих жълта македонска и някаква грапа, има. Не, що ме за здравето, аз няма да се дърпам. Сега най-важното е да оцелееме. Айде, на здраве. Не съм сигурна, че това е най-правилното решение, но щом професор го е казал, значи това е изборът. Налей ми чаша старо вино, старе мой приятел. Тихо бе. Тихо, ще ги събудиш. Руслан, сега ако почерпиш от твоето... Защо излъга, бе, човек? Моля? Защо излъга, че не се познавам? Не знам за какво говориш. Айде стигате. Всички спят, няма кой да ни чуе. Една седмица снимахме с теб, даже ти платих и хонорар. От кого си криеш? От едни хора. И точно тук ли реши да се скриеш? Слушай, братле. Обаче между нас да си остане. Закъсиха здравата с едни дилъри и им дължа много пари. И единственият начин да се измъкна, беше да избягам. И затова реши да се маскираш на фризьор на кучета. Ми кандидатствах за фризьор на кораба и ме назначиха. Какво, а? Гроб съм. Ти с мене проблем няма да имаш, само дето ми изложи пред хората. Айде, дай сега. Дай на момичето гривната. Какво? Пандора, гривната Пандора. Дай на момичето. Знам, че в тебе ти имаш навика да крадеш бижута. Ако няма върнеш, стъпим ли на твърда земя, ще ти издам веднага на полицията. След две седмици. Няма никакво значение. Ако сме живи, ще издам. Как така живи, бе? Как така живи? Руслане, ти тъп ли си? Не виждаш ли в каква сложна ситуация сме изпаднали? Ние сме закрещени тук. Някакъв вирус циркулира из целия кораб и ние не можем да разберем това откъде ще ни влезе, през носа ли, през устата ли, през... Ако беше война, ако имаше физически враг, да знаеш от кого да се пазиш, кои окопи да залегнеш, да си купиш пушка, пистолет, обаче тука не го знаеш това откъде ще ти дойде и кога ще хване. Споко е, братле. Споко е. Тук сме в безопасност. Това е. Това е неутралната зона. Нищо безопасно няма и нищо неутрално. Ако искаш да знаеш, ние сме в най-опасната зона. Всеки от нас може да е заразен. И знаеш какво? Ще си проличи след 5 дни. А до тогава всички ние може да сме контактни. И знаеш какво стане? След 2 седмици, като отворят тия врати, тук ще намерят само трупове. Тия трупове ще ги пипнат и другите ще се заразат и всички ще умрем накрая. Ти не кихна ли ония ден? Кой? Аз ли? Да, ти... Аз те видях. Ти се опита да я скриеш, да, ти като отиде във ъгъла с оная салфетка и после с нея пипна Руслан. Ти си контактен. Виж какво, аз... Ако съм кикнал, то това се дължи на факта, че ти тук обикараш из целия ресторант с този спрей и дезинфекцираш всичко. Ма се грижа за вас като медицинско лице. Кобеле, ние наистина ли си е пипал с заразена салфетка? Да, аз го видях. Не, на тебе, кой ти е разрешил ти да ме пипаш някакви мърляви салфетки? Ей, аз твоята мама! Абе, ти ли на мене ще ми държиш сметка, бе, наркоман мръсен! Чухте ли го? Той кихна. Стой там до вратата, Атанасе. Спокойно, хора, не съм болен. Кихнах, защото имам алергичен ринит. Ти сигурна ли си, че си окей? Простак.
Когато направя репортажа си, и думичка няма да спомена за теб. Все едно не си съществувал на този кораб. Стига, спрете. От няколко дни само се карате. Дали чужденците правят така? Не, те са задружни. Заприличахме на парламента, всеки си дърпа към неговото. Първо нападнахте горкия Руслан, един безпомощен човек, който набедихте, че е наркоман. А ти, Руслане, как можеш да удреш така, Данчо? Господ ни е дал уста, за да разговаряме, да си решаваме споровете с аргументи. Простете, мила девойко. Не исках да се разстройвам. Колко си мила. Като излезем, ще се радвам да те поканя на вечеря. Ако излезем и въобще е така сложена ситуацията, в която се намираме, изисква повече екипна работа, а не махленски бой. Да не говорим, че и двамата не можете да се биете. Не, защото ако си счупят нещо, аз нямам нужното оборудване, за да реагирам. А дори да бяхте всички вие доктори, пак нямаше да имаш какво да направим. Но всички заедно можем да съставим план, за да прекратим тази абсурдна ситуация. И най-малкото да се приберем по каютите си. Ха! Аз бих стигнал дори по-далеч. Идва ми да открадна една от спасителните лодки и да избягам с нея. Руслане, може ли да ме вземеш със себе си? Никога не съм правила лайф насред морето. Чакай бе, какво стана с вечерията? И Руслане, въобще колко местни са тези лодки? Мисля, че за 10 човека. Това е репортажът ми. Значи, проблемът ни е решен. Какво чакаме? Просто трябва да разбием вратата. Ако въобще успеем да отворим вратата, ще се задейства алармата. Затова мисля, че е по-разумно да избягаме през прозореца. През това? Що бе, професор? Аз няма да мога да мина. Камо ли ти? Медицински погледнато, ако гладуваме 5 дни и се намажем с олио, би трябвало да можем да минем. Не са толкова тесни прозорците. Назад! Не съм болен, бе, хора. Хора, вие не разбрахте ли, аз съм просто един посредствен студент по медицина с множество четворки. Аз уча там платено заради моите родители. Аз никога не съм искал да уча медицина, дори даже не знаех какво исках да направя. Знаех, че исках поне един ден да направя нещо. Знаех си, че имам заложби. Ще направя един ден нещо, което ще бъде велико. Велико! Не знам какво! Баща ще бъде велико. И все пак, по-добре лекар от журналист. Опитвала съм се да пробия в какви ли не медии и никъде не ме взимат, защото нямам връзки. Росто, ти работиш в телевизия и знаеш колко ужасяващо е там. Дори операторите се подиграват на журналистите от горния етаж. Защо? Защото не може да се говори с тях. Наричат мястото терариум. Изпращат ме на репортаж, тичам цял ден, а после всичко пада. Да не говорим, че преди това сядаш и го описваш за страшно кратко време. Всеки ти крещи, има 2-3 букопомазани. И същите тези са недосегаеми, защото имат връзки с някой политик. Всички знаят, но си мълчат. Предпочитам да практикувам свободно журналистика. Дори и в Инстаграм. По-добре е Инстаграм, отколкото да ми крещят и да бъда робна по-тъпи от мен. Чекна се, но изкарвам много повече пари, отколкото те в телевизията, нали? Какво изкуство, бе? За какво изкуство ми говорите в България, бе? Който се занимава с изкуство в България, умира и умира от глад. Точка. Питайте родителите ми. Те заради това не ми позволиха да уча живопис в Италия. Всички знаете кой е баща ми. Всички много добре го познават. Обаче той е забранил да казвам, че съм му син. Уронвам му престижа. Хората изобщо не се интересуват от изкуство. Тях ги интересува само да си платят сметките и да се нахранят. Това живот ли е? А? Не може без изкуство, хора. Не може да се живее без него. То е двигател на прогреса. Дори през Втората световна война артистите са ги карали с камиони по фронта, за да повдигат духа на воюващите. Аз ходих на Хамлет. И какво разбра като ходи? Ами, че се подиграват с Шекспир, като се събличат голи на сцената. Аз Шекспир не харесвам. Хвърли таз мрачна краска, сине мой.
и ласкаво в краля ни се вгледай. Не бива вечно свел очи да дириш в земята своя доблестен родител. Да губим близки, знаеш го добре. Това е общо. Всичко живо мре. И само през вратата на смъртта, след бренното, намира младостта. Според мен изкуството трябва да бъде разбираемо, да докосва сърцето, а не да търсиш тълковен речник, за да се опиташ да разбереш какво иска да ти каже автора. Изкуството е не за да утвърждава смъртта, а живота. Ето, дори Ромео и Жулиета са се самоубили, но остават вечно да живеят в умовете на хората. Аз не искам да живея вечно в умовете на хората, а по принцип да си живея. Аз колко съм гладен! И най-големия бедняк си има парцалче, без което не може. Ако дадеш на човека само нужното, той ще заживее като скот. Е казал Шекспир. Сиреч стега ни само бутилката грапа. Ето! Ето как простака решава да живее. Да се напие, да се наяде, но не и да остане в историята. Айде да си спомним миналото. Преди България била на три морета. А сега? Ние сме заключени в ресторант насред морето. Но ми то днешното образование е под всякаква критика. А едно време? Едно време какво образование е имало? Сестра ми е 12-ти клас и каза, че нищо не знае. При това ми го заявява гордо. Един ден ни погледнах в учебника и аз, която имам висше образование, не схванах какво иска да кажат. Да не говорим какви задачи имат малките деца по математика. Какви тетрадки имат. На кориците им има певици от Пайнер. И песничка за Кумчо Вълчо, който се вози в Мерцедес. На къде отива това общество? А историята? Историята как я приначават? И не учат нищо за Левски, за Ботев? А турското робство било присъствие. Представяте ли си? А за това не знам нищо по анатомия. Всичко е на латински език. Всичко стана заради едната храна. Заради това, че дойдехме по-рано. Заради едната мръвка е всичко. Викай по-силно. Няма смисъл. Подлъгали сте се по едната чиния и сега всички сме в капана. Никой не го интересува за нас. Все едно ни няма. Искахте скариди, еви скариди. Като не можете да спазвате техните правила, на къде сте тръгнали. Пийте си виното и си стойте по къщите. Никой не се интересува от нас. Нали ни имаше в списъците с пътниците? Нали си платихме билетите? Не виждаш ли? Никой. И въобще, защо сме свикнали се някой да ни чува и да ни оправя? Ти ако си жертва, аз отказвам да бъда такава. Ще излезем, ще разбием вратата, ще викаме, ще крещим, ще намерим телефон, ще ни чуе не само Европа, а светът ще ни чуе. Аз мисля, че ако всички си направим Инстаграм, няма да има нужда да викаме. Да, бе. И ще ни подкрепят виртуално с по един лайк. Само, че този лайк нито ще ни нахрани, нито ще ни помогне да излезем от тук. Но аз съм гладна. Нали беше на детокс? Даре, ама ако имаш една баничка, нямаше да я откажа. Спрете да говорите за храна. Забравихте ли, че навън има вирус? Трябва да избираме или да живеем тук и да умрем от глад, или да излезем и да се заразим. Защо все трябва да се държим като жертви? Аз предлагам един от нас да се жертва. Да излезе и да намери храна. Ако оцелее, добре. Ако се зарази, ще му направим паметник. И ще го канонизираме като светец. Идеята ти не е лоша. Но стига този някой да не съм аз. Не мърдам от тука. Предпочитам да съм жив, отколкото да ми поднасят цветя, като на някой паметник. А сега да се видим колко сме единни. Като се опре до героизъм и саможертва, всеки се скатава. Е какво сега ние жените да се жертваме? Къде ви е мъжкото достоинство? Той мъже не останаха вече. Не, чакай. Няма мъже, няма жени. Нали толкова години се борите за равноправие? Сега всички сме в кюпа. Ще си сърбате по парата. Ей, Атанасе, само не тълкувай феминизма, както дявола Евангелието. Аз не излизам. Предпочитам да остана гладен, отколкото да умра. А ако изобщо няма вирус, ако всичко това е една голяма лъжа? А ако има вирус? Ако излезем? Ако се заразим? Кой ще поеме отговорността, а? Нямам избор.
Ще теглим жребий, освен ако не се намери някой доброволец. Спокойно. Само защото има жени, ще се жертвам. Готов съм да изляза и да потърся спасение за всички. И без това отвътре съм разяден като гъба. Руслане, ти ми се издигаш в очите. Да живее нашия герой Руслан! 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 Мерси, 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 няма нужда. Давайте да разбиеме вратата. Не, нали като разбием вратата, вируса ще влезе. Писна ми от интелектуалци и послушници. Аз като се замисля, Росто е права. Като медицинско лице, не бих препоръчал да се излиза. По-добре е да погладуваме малко, но да запазим предписанията на професора и на капитана. Ами те тези предписания, Росто, край нямат. Ти знаеш ли до кога ще сме затворени? Колкото трябва толкова. А ако никога повече не ни отворят? А ако никога повече не ни пуснат да излезем от тук? Е, не, искам си стария живот, искам си зарядното, искам си кучето, искам си феновете. Свободата, Санчо, е на върха на копието. Ти на бутнеди подстракаваш, бе. Ти знаеш какво може да се случи, ако отворим тая врата? Значи всички можем да умрем. Тук, Атанасе, въпросът е как ще умрем? Свободни или роби? Искам си вкъщи. Идваш ли с мен? Уважаеми пътници в ресторанта, говори капитана. Вие бяхте част от психологически социален експеримент на Института по поведенчески анализ на Световната медицинска асоциация. Благодаря ви за участието. Моля да ни извините, ако сме ви създали какъвто и да е дискомфорт. Всичко, което правим, е в името на науката и за благото на човечеството. Руслан. Аз съм Руслан от Луната. Руслан от Луната, стъпвам на звездите, братле. Оп, оп, звезда. Оп, звезда. Персефона. Мечтата ми беше да стана театровед. На 27 години съм от провинцията. Беше ми много сложно да дойда до големия град и да се докажа. Но въпреки това успях. Дан. По принцип аз съм програмист, но това е само когато съм непродуктивен, когато така не ме е докоснал вдъхновението. Когато ме докосна вдъхновението, аз се превръщам в един много добре организиран, творчески настроен режисьор. Росто. В момента съм главен асистент, докторант, уча доцентура, след това следва, разбира се, професора. Освен това, работя в телевизията, главен репортер, освен това съм и журналист, имам доста спечелени награди, един от основните филмови критици на България. Атанас! Анастас! Аз се казвам Анастас, на 22 години съм, втори курс медицина. На кораба ми мисля си, че бяхме затворени 17 дни общо. 6 дни. Не знам, бра. Ох, дни, дни, нощи, то. 15? Нямам никаква представа, човек. По едно време изгубихме представа за дните. Не знам кой даде малумната идея, изхвърлихме храната. Някои казват 5, други казват 8. Със сигурност се усещаха като 20. За малко щяхме да си изпобием. Бяха сбирщината от днешната младеж. Ами, общо взето не познавах никого, освен Рори. Човек, направо не мога да повярвам какви страхотни идиоти има. Това не са хора, бе, бат. Това не са хора, те са някакви изроди, бе. Това са животни. Е, това е като видиш българите да се съберат на едно място и просто не искаш да си българин в този момент. Не можахме да се стиковаме, все пак сме българи. В крайна сметка, кога българи са успяли да се стиковат? Персефона е едно момиче, което зае мястото на човек, който наистина иска да учи журналистика и да се занимава с това. Не искам с Рори. Мисля, че в крайна сметка се харесахме. Един програмист, който не е щастлив с професията си,
и е решил да стане режисьор, защото в днешно време всеки си мисли, че може да прави изкуство просто ей така. На бъдещата професорка бих казал да успокои малко топката. Един лекар. Лекар, който всъщност го беше страх от игли. Обаче от една страна го разбирам, защото в крайна сметка много хора се занимават с това, с неща, които не са... не са техните все едно. Обаче Персефона, в момента в който я видях, бам! Ако правя някога документален филм за семейство, това ще бъде за жена ми, а жена ми ще бъде Персефона. Честен кръст. Повярвам. Не вярвам. Ми... винаги съм искал да правя нещо, нещо голямо, нещо, нещо много значително, нещо, което... нещо, с което ще запуша устата на майка ми и баща ми. Даже не мога да кажа, че съм искала да бъда инфлуенсър или пък да ставам известна. Просто исках да правя нещо, което да предизвика внимание и в крайна сметка да придобия някаква слава, с която след това да мога да тръгна по пътя, който аз избера. Не искам да бъда посредствена, искам да следвам образованието си, искам да бъда успешна, мисля, че до момента съм успешна. Пътувам навсякъде, а сега съм тръгнал към Италия, преди това бях до Индия, до Бомбай, там снимах една много интересна поредица за един шал, който беше носен от едно куче. Какво е това вярата? То трябва да има нещо, в което да вярваш, аз няма в какво вярвам. Вярвам в камъните. И аз искам да съм нещо повече от другите, но така и не успях. Каквото съм си поставила като цел, съм го изпълнила. Така че за момента плана ми в живота е изпълнен. Ами искам справедливост. Искам просто да спрат да смятат, че съм неудачник. Ми не съм нарисувал много картини. И стигна се до Тадж Махал, след което се, така, върна се с шала, също така кучето в устата си носеше и човешки крак. Не мога да нарисуваш също така и миризма. Е, такива неща искам да рисувам. Но не знам какво. Прави ми се нещо, но не знам какво. Аз искам да съм промяната, която този свят да настъпи. Няма представа какво остана, аз изех крака, носа го с мен в багажа, той ми е горе в багажа, но сега, понеже не може да излезем. Обича България! За жалост, най-добрият ми филм, който направих, знаете ли, нека да сега ще се сети. Филма ми, наистина филма за Руслан. Пичи, имаше една история от един мост. Буквално живота му се побираше в една турбичка. Вътре имаше най-необходимите неща за него. Вътре имаше една свещ, една лъжица. Аня, скажи аз. Казмадска. Ай, извини, я родня,